Аз съм Сияна Стефанова и съм кръстница на Божидара. Моето детство беше щастливо, чувствах се свободна и успях да имам детството, което трябва да имам. Премина в забавление, работа, отговорности. Моето семейство винаги се опитвало да ме възпита да бъда достоен и отговорен човек. Имам брат. Той е моята най-голяма любов. Ако трябва да кажа към момента кой човек обичам най-много, може би това е брат ми. Вярвам. Още от малка леля ми отвори моята душа за вярата, тя ми разказа и тя ме научи да се моля. И най-вече мечтая да бъдем здрави и щастливи. Всички, да бъдем добри. Аз имам човек до себе си, Цветослав. Той е... страхотен е той. Смятам, че той е човека, който допълва мен, защото се разбираме и това е човека, който ме разбира. Бих го описала отстъпчив, умен, добър. Може би скоро трябва да помислим и за това, за да бъдем млади родители и щастливи. Бих искала да имам момчета. На баща ми ще си кръстя детето със сигурност. Първото. Вярвам, че баща ми ще бъде по-добър към внуците си, отколкото беше към нас. Винаги в живота си се стремеше да ни направи достойни хора, да ни направи силни хора, да ни направи... Той иска да се справяме с живота и знае, че живота не е лесен и искаше да ни направи отговорни. И иска да го направи и се стреми. Смятам, че той, ако е бил строг някога с нас, то е било, защото той иска да направи от нас човеци. За което аз съм много благодарна и го оценявам. Майка ми бих я описала грижовна, добра и всеотдайна. Искам да благодаря на цялото ми семейство. Божидара трябва да вярва в доброто, трябва да вярва в хората, трябва да никога да не спира да следва пътя си и мечтите си. Аз съм изключително щастлива, че съм нейна кръстница, изключително благодарна. За мен е чест да бъда кръстница на това дете. Искам тя просто да бъде щастлива, здрава и целеустремена и никога да не се отказва от това, което мечтая. Всичко е възможно. Искам да кажа на Божидара, Надето и на Евгений, че много ги обичам, както и много ще обичам бъдещото бебче. Нямам търпение да се появи. И си пожелавам дълги години да сме заедно и да се обичаме и подкрепяме винаги. Обещавам, че ще закрилям, ще помагам и ще подкрепям Божидара с каквото мога и както мога.